Сега предстои да говорим за театър. Котката със сините очи е съвременна българска драма. Динамичен разказ, показващ сблъсъка на мирогледите на две жени от спомена на детството до самотата на зрелите години. За да разберем повече, при мен вече са авторът и режисьор Калин Арсов и актрисите Радосвета Василева и Добрина Гецова. Здравейте, добре дошли! Ще започнем днешното предаване с една много красива, интересна, драматична постановка, която ще ни представите и ще ни разкажете какво трябва да видим именно в месеца на жената, може би, е посветена на нас, дамите. Да започнем с автора и режисьор. Първо искам да ви подаря нашият... Благодаря и да го покажа аз на нашите зрители, за да го видят. Да. Защо котката с сините очи? Жените понякога сме котки, но това ли символизира именно? Това е една алегория по-скоро на надеждата, че до края на дните си няма да останем сами, че винаги има възможност да бъдем с някой до нас, с който да споделяме, с който да бъдем заедно, за да изживеем така нормално и достойно дните си. Как избрахте именно тези две прекрасни актриси и те много ще ми трудно разкажат как се сработиха след много това? Много трудно, изключително трудно. Просто беше един кастинг от няколко стотин актриси, с които... Те се смеят. Само, да. Не. Преминахме няколко кръга и накрая, чрез много голямо отсяване, просто достигнах до тях. Нали? Даже бяха разпределени обратно в ролите, но и в последствие ги разменихте. Да, в последния момент те си го извоюваха сами. Защо? Какви са те за вас и като персонажи ще ми разкажете в каква роля ще ги видим и те самите ще ми разкажат, разбира се. От вашата гледна точка, като от моя режисьор. Гледна точка, те са абсолютно противоположни като характери, като възгледи, като поглед към живот, към най-различни неща. И фактически в техните характери се получава този сблъсък, нали, в драматургията. Но по-добре те да кажат сами за своите героини. Какви роли ще ви видим? Какви героини пресъздават и до каква степен приличат на вас самите? Коя ще започне? На мен, понеже ми е лесно, в смисъл такъв, че когато човек играе нещо, което му харесва, на него някакси му е лесно да каже за него. А на мен ми харесва това, което играя и не са чак толкова много ролите за тази възрастова група, в която сме ние. Спомням си, че още като прочетох пиесата си казах, тук има нещо за игра. Да. И даже така използвам ефира ви, за да кажа на моите колежки по театрите в България, има две написани роли, много хубави за жени на нашата възраст, уважаеми. Така че... Да, дали си прилича с мен на героинята, това не е толкова важно, в смисъл... Според мен за един актьор е по-голямо предизвикателство, дори да не прилича на теб като характер, да го изиграеш и да влезеш. Да. Важното е да носим все пак някакви сетива, за да може да ги ползваме. Какво ще ни остави обаче тази постановка, след като си тръгнем така от спектакъла и какво е посланието? Основно за дамите ли е или не само, защото се говори за характерите на жените, за живота в тази възраст? В последно време всички, които гледат постановката, накрая излизат разплакани и казват тъжно, но истина. Кое е тъжното, да? Тъжно е, че в края на дните човек губи вече контактите си, губи работата си, губи близките си и остава сам. И единственият начин да оцелее, както се казва, докато очите са живи, както казваме ние в пиесата, е да намерят приятел, да намерят другар, с който да може би самотата е най-големия страх на човека, когато наистина... Оказва се, че наистина е така. Особено в последните десетилетия, самотата като че ли е най-кошмарният момент. Ще има ли обаче сблъсък и противоположности на двете героини? Непрекъснато. Другата героиня каква е по характер? Непрекъснато. Кажете вие. Кажете вие. Благодаря. Така. Аз предпочитам да се изразявам на сцената. Мисля, че по-добре го правя, отколкото така в живота. Но с какво ще излязат
хората от това. Това ли беше? Да. Благодаря. Моля. Всеки намира нещо за себе си. Мисля, че автора е така направил едни много хубави образи, които не акцентират само върху едно единствено нещо в отношение между две жени, така прави алюзия с много неща от нашия живот, от живота на цялото ни общество. И въобще мисля, че пиесата не е рамкирана така строго като възраст или като някакво определено послание. Тя е подходяща за всякакъв вид публика. Подходяща за всякакъв... Всички до сега, поне, които са гледали нашето представление, са така дълбоко развълнувани, трогнати, докоснати, което се тръгват със сълзи. Показателно. Ще се смеем ли обаче, гледайки? Има ли и много комедия? Защото има, разбира се. Знаем неговото чувство за хумор. В сблъсъка се раждат и комични. Фактически е хубаво, когато много драматично достигне в даден момент пиесата, е хубаво да се разведри, да се отпуснат малко нещата, защото иначе ще стане трагедия. Не е нашата цел такава. Коя от двете по-пасва комедийната роля и въобще чувството за хумор, или и двете го имат? И двете имат чувство за хумор, само че от различна гледна точка. И двете са... Едната е по-експанзивна, другата е по-здържана. Мен като че ли ми прави впечатление, че много по-трудно, то не само и в театъра, и в киното, говоря за България, много по-трудно като че ли се прави комедия, отколкото да се прави драма. Точно дали е така? Да, и защо, мисля, че е така. Защо е така? Защо нямаме чак толкова много смешни комедийни постановки, в които наистина да се смееш със сълзи? Къде се крие тайната на добрата комедия, да речем? И аз съм си задавала този въпрос и мисля, че за да се направи комедия, освен задължителното чувство за хумор, което е чисто персонално за всеки човек, включително актьор, нали, в случая, трябва някаква безпределна честност просто. Безпределна органика. Не трябва да се спестява на публиката, като че ли. Значи не може да се наиграва, значи не може да играеш комедия. Тя трябва да се получи от сблъсък наистина на неща, на стойности, които са парадоксални и така. Аз искам само да допълня до света това, че ние имахме едно представление 2, в които дойдоха млади хора, млади семейства. Те бяха толкова провокирани. Да. И ние самите бяхме на път да си мислим, че може би, нали, така, пиесата е за обърната така към нашата. Не, няма такова нещо. Даже те са много чувствителни към комедийните моменти. Да. Младата публика е много чувствителна към първата половина на спектакъл, където повече има така. Има повече комедия. Да, критична ли е публиката като цяло? Българската публика за българския театър? Въобще? Въобще, да, като цяло. Защото виждам, че залите все пак са пълни. Ето, вие играете постоянно или може да кажете дали е така? Не се е загубила тази страст към театъра? Трудно е. Публиката не е толкова критична, фактически. Доста възприема нещата едно към едно и трудно може да се довериш, че публиката ще ти каже точно кое е истината и кое не е. За съжаление. А пък в същото време нямаме критика, оперативна критика. Тя е до такава степен вече свита, че е изчезнал. Нужна е, но няма оперативна критика. Правят се книги, които са по-обобщаващи, нали, но оперативна критика, която да хване в момента представлението и веднага, както се казва, да извади и публиката, и какво се случва на сцената, такова нещо няма. За съжаление. За съжаление, да, защото критиката... По-скоро отиваме към някакви жълтини, които по-късно излизат, някакви издания, които не ти помагат. Или често в България обичаме да критикуваме, без изобщо да разбирам от това. Нали? Хубаво да се критикува, когато се занимаваш с това. Обикновено, както знаем, в България всеки разбира от всичко. От всичко, да. Така че трудно може да се пребориме с зрителя. Да, прекъснах ли някой? Аз исках да кажа само това, че в театъра
не е необходимо чак да разбираш от театър. Да. Нали, Да го то е усетиш за по-скоро. всички. Да. Да. И би трябвало да успяваме ние от сцената да ги заразим някакси, да ги докоснем, дали за смях, дали за сълзи, някакви нещо, дали мозъчето да се размърда, но би трябвало да ги хванем така, да с нас. Дали ще разберат как е направено, дали посланията. Те просто трябва да усетят. Тръгвайки си да усети нещо за себе си. Защото е живо нещо, все пак. Това успяваме, извинявайте. Това успяваме да направим, да ги хванем още от началото на спектакъл, от първия момент, отварянето на завесата, която ние ползваме така, въпреки че в последните години завесата изчезна в театъра. Ние се опитваме да се върнем към така основите на театъра, който е традиционният театър, в който нещата са наистина се случват на сцената. И успяваме да хванем зрителя от първия момент и да го държиме до последния момент. Което е много хубаво в крайна сметка. Помагат ни много и сценографията, помага ни много и музиката на Влади Ампов графа. Така че направихме един много хубав колектив, който така сплотено достигна до един добър резултат, според мен. Какво усещането обаче на сцената, когато, речем, усещате, че публиката някакси не разбира, или пък обратното, когато свръхмного се вълнува, специално вие като актриси, когато сте на сцената, има нещо, което може в един момент актьорът да го стресне или може би така да го потисне временно по време на самата игра и как вие самите се зареждате на сцената? Всичко трябва да го преработиш в крайна сметка, да ти служи. Нали? Тоест, дори ако от тях публиката остане малко хладна или се чувстваш неразбрано, че удвояваш така, как да кажа, средствата си, за да можеш да бъдеш разбран. Обратно, най-хубаво става, когато тя те разбира и ти от това го ползваш. Се зареждаш още повече и още повече. Както казвам аз, това вече е летенето. Летенето. Аз много се радвам, че има такава постановка като вашата и отново ще покажа всъщност и красивият плакат, който е всъщност на самата постановка, за да могат зрителите да го видят. Къде, кога отново да ви гледаме и освен София, има ли други градове предвидени или все още нямате в програмата? Мислиме, че най-добре е да продължиме да играеме в София, защото сцената, на която е първоосновата на спектакъла, дава най-добри възможности. Да. Всяко излизане на друга сцена е едно малко кръвокрушение за мен. Така е, да. Нормално. Да, и не се получава този... Не навсякъде зрителите могат да видят този резултат, който е за което направен за тази сцена. Но ето пък софиянци гости на София биха могли непрекъснато да ви гледат. могат. Ние играеме в Нов театър НДК. Най-близките ни спектакли са на 11 и 12 март от 19 часа. Веднага след 8 март, ето ще могат всеки, дамите. който може да желае, може да заповяда. Особено за дамите ще бъде много интересно. Ще бъде интересно. Аз ви благодаря, пожелавам ви успех и ще се радвам, живот и здраве, следваща такава постановка в същия състав да ви видим отново на сцената. Благодарим и пожелавам успех. В същия състав ще ме видите. Добре, обещавате. От големия кастинг в същия състав. Благодаря и успех ви пожелавам. Благодаря ми.